Изплува мъртва риба в река Искър край Лютиброд. Затова алармираха жителите. Според тях причината за отравянето на рибата е заради функционирането на многото водно-електрически централи. По поречието на реката са около 10. Иван Коцев е един от жителите, който първи видял мъртвата риба в река Искър и подал сигнал до съответните институции. Значи това става онзи ден. Голямото отравяне на рибата. Мъртва е реката, ето реших да проверя дали няма някакви остатъци. Няма. Иначе всеки ден тук играят риби най-различни. Мъртва риба е изплувала и по поречието на реката. Днеска се обади кмета на съседното село Ребърково. Каза, че и през тяхното село, и до водоема, до Мездра са плували риби, умрели, зашеметени. Штуки, най-различни риби. В реката живеят над 10 вида риба. А сега вече няма нищо. Реката е мъртва. За мен това е една екологична катастрофа. Жителите на Лютиброд са поискали обяснение от собствениците на малката ВЕЦ Черепиш за измирането на рибата, но без успех. Никой не иска да се покаже и да каже две думи в тази връзка. Нещо повече, като дойдоха представителите на Дунавската басейнова дирекция, категорично заявиха, че им е забранено и не желаят и няма да говорят каквото и да е по случая. Единствено от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултура са дали обяснение за случая. Това е единствените хора, които бяха комуникативни. Съобщиха, че собствениците на централата, малка водна електрическа централа Черепиш, са съгласували с тях отварянето на шлюзовете поради някакви ремонтни дейности. Аз лично ходих, горе се разхожда един багер, дълбае и продължава. Значи реката не е такава, реката е кристална, сега не е са валяли дъждове, нищо. Гребат от тинята и я връщат обратно в коритото на реката и затова продължава отравянето по същество и това, което останало, ще загине. А броят на малките вецове до Свогия са 7. Значи средно на 5-6 км се пада една малка водно-електрическа централа. Те са изградени каскадно. Лично аз считам, че има големи съмнения по законността на изграждането им, така и по техната експлоатация. Според Коцев, малките вецове са екологични бомби. Той заяви, че ще сезира всички институции, но не очаква никакъв резултат. Днес е вече трети ден, откакто съществува проблема с измрялата риба в река Искър, тук край Лютиброд, като все още може да се види такава, която плува във водата. А както виждате, реката е изключително мътна. Официалната информация, която публикуваха от РИОСВ Враца и басейнова дирекция Дунавски район Плевен, бе, че няма наличие на замърсяване от експресно измерените на място показатели, а именно pH, разтворен кислород и електропроводимост. А през следващата седмица се очаква да бъдат готови и останалите анализи.